Казвам се Грозделина Георгиева, уредник съм в Регионален етнографски музей в Пловдив и ви каня на събор на 20 в къщата на Невена Атанасова, където може да видите новата ни експозиция "Светът на ютията". Светът на ютията е един иновативен и съвременен музей. Не само с това, че е единствен в страната ни, не само с това, че е изцяло направен от една дарителска колекция, за което сме безкрайно благодарни на човека, светъл му памет, защото и той си отиде, но със сигурност ни наблюдава от някъде и ни се радва, че сме осъществили това, което сме си говорили, но и за това, че е вкаран един често неглижиран уред, е вкаран в разказа, в музейния разказ. И когато влезете, първо ще ви посрещне един огнедишащ змей, който ще излъчи пара, за да ви поздрави, за да каже добре дошли в този свят, на този тежък уред, но който се оказва много интересен и разнообразен. После ще се разходите в залата, където ще проследите цялата линия на времето или хронологията на този уред и неговото развитие в различните епохи, като започнете от праисторията, през гръцко-римския период, минете през скандинавските страни и дойдете в средновековието, в различните моделите на шведския тип ютия, въглишна ютия, на английския тип коминна въглишна ютия, премините през ютиите с ядра, с сменяеми дръжки, с газ, с спирт, докато дойдем до разнообразието и голямото търсене на електрическите ютии, които също са претърпяли много голямо развитие, защото първата електрическа ютия, създадена още 1892 година и патентована от Хенри Сили, е тежала 7 кг. След това ще ви въведем в залата с техническите спецификации, където да разберете кой тип по какъв начин работи. Там ще видите и как може да си изпробвате силата или умението, как може да се глади с най-леката ютия до най-тежката почти 13 кг. Повярвайте ми, не е лесно. Накрая ще влезете, за да ви продължим да ви създаваме интереса за този уред, ще влезете в залата с символи и декорации, където ще разберете, че това желязо са наемани специално художници, за да му придадат декоративен и естетически вид, че върху неговия отварящ механизъм ще видите глави на богини, Натина Палада, на богинята на домашното огнище Веста, на бога на огъня Хефест, на крилатия Меркурий, който е трябвало, освен че отговаря за търговията, обичайно и върху ютиите да го има, той е вестителя между боговете. Ще видите и промените в вкусовете на времето, защото и бог Тор се намесва в това време, в началото на 20 век, върху типовете, които много често са в Германия. Ще видите ютии с зооморфни символи, като петлета, орли, лъвове, котки, лебеди и така нататък, или пък митологични същества, като грифони, змейове и дракони и така нататък. Но растителният свят, освен че има и върху реално използвани модели, той най-често може да го видите в ютията, когато излиза извън своята утилитарна употреба и главно като декоративна вещ. Защото всяка вещ, която по някакъв начин е дълго използвана и много ценена, наистина започва да има и друго приложение, тя става част от интериора на дома. Оттам можем да ви пренесем в залата за българското производство и българските типове, и което е най-така ценно за мен, да видите развитието на нашето производство, а и нито един световен музей няма
такава зала, която да отличи родното производство, и аз смятам, че това ще е един наш принос и ще ви усмихне, когато дойдете да разберете какво се случва у нас. Оттам сме направили едно намигване в къщата, за къщата, която сме поместили тази колекция. Къщата е на Невена Атанасова. Къщата е строена 1906. Бащата я построява за своята дъщеря Невена Атанасова, защото тя завършва в Женева модно шивачество и бродерия. И прави първите курсове за девойки, които да обучава, когато се завръща, да обучава в тази дейност. И имаме едно много мило, красиво модистко ателие в края на 19 за началото на 20 век. И накрая музея ще завърши с една интерактивна зала, в която всеки може да си провери какво е разбрал, какво е научил, да се посмее на това, което ще му предложим и какви вицове и закачки съществуват за ютията. А през цялото време във всичките ни зали ще видите много интерактивности и ще разберете за какво значат символите и божествата и защо са върху тези уреди. Ще разберете за дългия процес на почистване и реставрация на тези тежки, както казват някои хора, железа. И накрая ще изгледате едно забавно филмче, как този уред се е пренесъл и в детския свят. Заповядайте в света на ютията.